Здравейте на всички, аз съм Lennox и това е кандидатурата ми за Worldcraft, правя сервера на Playmaker. И така, казвам се Виктор, на 13 години съм и играя Minecraft от поне една година, почти една година. Искам да бъда в сервера на Playmaker, защото съм му фен. Искам да играя в private сервер и да снимам там. И сега да преминем към самата кандидатура. Така, първо е ето тази, даже няма с Playmaker залага, нещо става. Бъгна. Първо е ето тази къща тук. Дизайнът е съвсем прост, една обикновена къщичка. Ето я е. И сега ще покажа отвътре. Ето я е, така. Да преминем към второто нещо. Ето тази къща по мой модел, в смисъл беше ми хрумнала един път просто и реших да направя. Не беше така. Така нещо. Я с Playmaker сега. Нищо ми лагне за. И ето я отстрани. И сега да влезнем отвътре. Да, така ще почва да ми бъдне. И ето я отвътре. Тук е Cobblestone. Покрива от славове. Не е много голяма. Да преминем към фермата.